Започват новините днес. Мен Калин Иванов. Здравейте! Първо към разпространението на коронавируса. 1822 са новите потвърдени случаи за последните 24 часа, сочат данните на един информационен портал при направени над 12 600 теста. 53 души са починали за последните 24 часа, а близо 700 пък са излекуваните, сочи статистиката. Вакцинираните за денонощия са над 20 000. По данни на информационната система, новите случаи във Видин са 5, във Враца 69, Монтана 20 и в Силистра 28 заразени. Заради липсата на ваксини, временно са спрени зелените коридори на ключови места в столицата. Здравните власти реагираха остро на поредната забавена пратка с ваксините на AstraZeneca. След като страната ни не получи обещаните количества от ваксината на AstraZeneca през февруари, сега се очаква по-малко да бъдат и доставените дози за месец март. Уважаеми представители на AstraZeneca, нека да съм пределно ясен. Нито имаме нужда от вашата учтивост и вежливост. Имаме нужда от ваксини. Премиерът Бойко Борисов също реагира на новината за забавените доставки. Когато трябваше да даваме милионите, ние ги давахме точно по разписание на минутата. А сега, когато трябва най-големите компании да си спазват договорите, се мотаят. И призова Европейската комисия да бъде строга към производителите. Ако трябва, има и съд и да ни се върнат парите за това, което сме инвестирали. Готов съм и самолета да изпращаме да идват с по ден-два по-рано, но спориме сега, защото технологията дали в самолета щяла да бъде спазена така, както на тира. Именно заради липсата на ваксини временно се преустановяват зелените коридори в някои болници. По данни на AstraZeneca, в събота у нас трябва да пристигнат 52 000 дози от ваксината на компанията. За ден-два ще имаме със сигурност затруднения. Като дойдат ваксините в събота, мисля, че ще успеем да задържим положението. Здравните власти увериха, че вече имунизираните ще получат и втората си доза от ваксините срещу COVID-19. Всички регионални здравни инспекции са обезпечени вторите игли на Pfizer. Работим с 10 дозови флакони. Ако не дойдат 3 души от тия 10, които трябваше да дойдат днеска, трябва да хвърлим 3 дози. По никакъв начин. Издърпването 2-3 дена напред, избутването 5-6 дена назад не се отразява на имунния отговор. А забавянето се дължи на това, че пациентите не се явяват на време за втората си доза. Ние се обаждаме на всеки индивидуално и го молиме да дойде на съответната дата, за да бъде вакциниран. В помощ на имунизационния процес у нас, от следващия месец здравните власти очакват да се одобри и аденовирусната ваксина на Джонсън и Джонсън. Сега към политиката. За да водя листата на ГЕРБ във Видин, имам конкретни условия. Това заяви ексклузивно в Добро утро Северозапад Росица Кирова по повод хилядите информации, че именно тя ще води листата на ГЕРБ в града. Ето още какво каза Кирова. Росица Кирова ще води ли ГЕРБ, листата на ГЕРБ във Видин? Това ще стане ясно на 1 март. Е, не. Е, да. Аз очаквам друг отговор. Стане ясно на 1 март. Ако въпросът е имам ли номинации да водя листата на ГЕРБ във Видин, имам да, много. Дали ще бъда партийна кандидатура на ГЕРБ? Не, няма да бъда. Ще бъда гражданска такава, ако водя листата на ГЕРБ във Видин. Аз доколкото си спомням, ти никога не си била партийна. Не, не съм била. Имах 3 месеца злополучно партийно членство в една нова формация, която се оказа, че е нетолерантна към чуждото мнение или към гражданските инициативи. Явно там ще има военна дисциплина. Е, с военните и с военната дисциплина имам лек проблем. Добре. Тоест, ще водиш ГЕРБ. Тоест, ще стане ясно на 1 март и вие ще бъдете първите, които ще разберете. Освен моите приятели, разбира се, които всеки ден ме питат, очакват. Аз съм взела своето решение. Категорично, след като съм допуснала изобщо някой да си позволи да спекулира по тази тема. Доста се спекулира. Да, спекулира. Сигурно се. Дали да водиш една листа или не, не е въпрос на желание дали да участваш в парламента или не, е въпрос на много
поне за мен лично, на много такава комплексна преценка. Какво ще донесе това на хората около мен, на първо място на семейството ми, след като си позволя да изям толкова много шамари и да изтърпя толкова много ненужна помия. Предполагам, че съм направила добра преценка какво това ще донесе, освен на хората, които безкрайно обичам, и на онези, които са били винаги покрай мен като гражданска енергия. На Видин. В случай, че водиш листата така? На ГЕРБ, да кажем така, какво следва от тук на себе? Ако водя листата на ГЕРБ, ще бъде поради две причини. Първата причина ще бъде, защото съм човек, който през последните 40 години от живота си се е научил, че когато 10 пъти пробваш по един начин да промениш едно нещо и не се получи, 11-тият път трябва да опиташ по различен начин, защото явно с едни и същи методи резултата е еднакъв. Участието в парламента или участието в изборите просто така на пук, за да участвам или да покажа, че мисля различно, за мен вече не представляват особен интерес. Просто защото на видинчани през последните 15 години много ясно съм показвала, що за човек съм, какво мога да направя. И си давам сметка, че ако искаме наистина да има промяна, тази промяна трябва да се случи чрез хората, които участват. Колкото повече личности, колкото повече читави нормални хора във всички листи. Участието в избори става само с партийни листи. Не всяка партийна листа обаче допуска гражданин с различно мнение от партийния електорат да води листата. Заради своите качества. Аз това се чудя, защото, извинявай, че те прекъсвам, да. Но чудя се изобщо какво правиш там при условията. Аз те познавам и знам, че ти си човек, който не търпи някой да му налага каквото и да било. Риска в такъв случай поема Борисов. А днес депутатите в местния парламент във Видин гледат бюджета за 2021 година. В проекта предвижда над 50 милиона лева заложени средства. В студиото на Добро утро Северозапад обаче екс-кметът инженер Огнян Ценков изкара на фокус доста неизвестни около предложения бюджет. Чуйте някой от тях. Материали, които са заложени материали, и веднага тук човек си прави съпоставката, че това са горива и други неща, естествено. Да, това са необходими неща за вече собствената техника. Не, те са в отделен параграф. Материали 637 000 лева. Какви са тия материали? Което е с 602 000 лева повече от миналата година. Отиваме на вода, горива и енергия. 582 200 лева, което е с 507 000 лева повече. Увеличение е фонд работна заплата. Щатната бройка на служителите също е увеличена на 150 в структурите, mm-hmm. които ще осъществяват дейност чистота, и това са част от служителите в общинско предприятие чистота, озеленяване и благоустройство. Прави впечатление в бюджета, въпреки многото пари, и в случая, нали, така лозунга, който може да издигнат, след като миналата година говориха при бюджет с 10 милиона по-малко, повече пари за всичко, сега можеха да говорят повече пари за повече от всичко, аз си мисля. Но интересното е защо изобщо дейност озеленяване не съществува в бюджет. За нея няма заложени никаква средства. Еми няма. Няма. Както и да я търсих в бюджета, и това ще задам и този въпрос. Къде са заложените средства за дейност озеленяване? Само е записано, че около 3000 декара има зелени площи на територията на община Видин, което е действително така и е два или три пъти повече, отколкото община Монтана. Но никакви средства за дейност озеленяване не са заложени. Так, какво означава? Означава, че или е допусната грешка, или съвсем съзнателно не са заложени тези средства, защото може да се прикриват някъде другаде. Възниква основателно въпроса за затревяването на междублоковите пространства, които го задах миналия път, който съществуваше в план сметката на стойност 412 000 лева. Не има мястото там, а в крайна сметка така беше записано в план сметката.
затревяване на междублокови пространства 412 000 лева. Дали тук вече ще развиват другото внушение, което правиха с шумата за 500 000 лева, което също не беше вярно. И сега озеленяването без средства не може да се реализира. Особено, нали, такава община, като видим, която действително има много зелени площи. И ние го видяхме миналата година, когато нито имаше зацветяване, а и виждаме какво е състоянието на Крайдунавския парк, където много дървесни видове и храстовидна растителност вече, нали, са изсъхнали. Това е показател именно, че тази дейност по никакъв начин не беше осъществена. Капиталовите разходи също са много важни. Това е важно, да. Тук можем да говорим действително за значително много повече средства. 1 428 000, които са от целевите средства за капиталови разходи от държавния бюджет, и собствени бюджетни средства 3 604 884 лева. В тези собствени бюджетни средства са 2 750 000. Това са средствата, които ги получи в края на миналата година община Видин от държавния бюджет за капиталови разходи, и те се прехвърлят като преходен остатък. Обръщайки внимание вече на поименен списък на капиталовите разходи, какво прави впечатление? След като едно от желанията на по-голямата част от кметовете, не на по-голямата, на всички кметове, и изобщо и на кметът на общината, е да има най-много средства за ремонт на уличната инфраструктура. Техническото състояние на улиците, на тротуарите, знаем, че е много лошо, и там се изискват и най-много средства. В конкретният случай, когато имаме 2 750 000 лева отпуснати средства от държавния бюджет, по причина, която явно при искането на тези средства, това нещо ще бъде само за територията на град Видин. Тоест, тези 2 750 000 лева ще бъдат средства, които ще се използват за асфалтиране на улици, паркинги и други пространства само на територията на град Видин. Още 7 населени места, само 7 от останалите 33, за само 7 населени места са предвидени средства за асфалтиране на улици и ремонт на улици. И към времето днес ще е предимно слънчево, сутринта на отделни места, главно по поречието на Дунав, ще се образува мъгла, но бързо ще се разсее. Ще духа слаб вятър от запад и югозапад. Максимални температури ще са предимно между 14 и 19 градуса. В планините ще бъде слънчево и топло, ще духа до умерен вятър от западната четвърт. Максималната температура на височина 1200 метра ще е около 12 градуса, а на 2000 метра около 6. Такива са новините до този час, още на mediaseverozapad.com. Сега добро про Северозапад продължаваме.